I will show on Tina a few tips for this dance. Аз ще покажа с Кристина малко трикове за този танц. We will do this without music for the start, and then we will have one dance together. Ще го направим без музика за старт, след това ще танцуваме. First of all, Първо, dancers make the connection, so it can be connection with the heart, from the танцуващите трябва да направят връзка. Може да прави връзка през сърцето, or it can be just gently to put our hands. или може просто да поставим нежно ръцете на рамената на Just to среща. feel each other for Просто усещайте себе си. And the point is, yes, Ключовият момент she е, don't know who I am. че This is the very interesting. този с превръста за очите не знае кой е човека до него. Кой е човека до него в момента? Okay, so next thing is that I'm leader now, and I'm giving the impulse to this dance. Значи, ключовият момент е тук, аз съм лидер в тази комбинация. She's surrendering to me, Тя се предава на but мен, she is not completely passive. So that means if I lift her но тя не е изцяло пасивна. and that then I remove my hand, her hand will not be like bam. Значи, когато дигна ръката и я махна, ръката й няма да падне директно долу, тя ще The остане във hand въздуха. will stay and dance in the air. И просто остава във въздуха да танцува. But okay, other hand. So I gave her an impulse and she's following it. Аз давам импулс, насочваме и тя продължава този But what импулс. she's not doing is she's not dancing on her own, just going into the space. So she's waiting for me to give her like next impulse. Значи това, което не трябва да прави тя, когато й дам този импулс, да не тръгва сама да обикаля да танцува, а да ме изчаква, аз да я водя през това време, да танцува на място. Това, което съм е създала. Also, she's full of trust, so she trusts me. And Тя е пълна с доверие към мен, тя ми се доверява. And me as a leader, I'm not dancing like, oh, now I'm all over her and I close my eyes. I'm not doing this. Значи аз съм лидер и не трябва да превръщаме, да затварям очите и да танцувам така с нея. Аз съм лидера. I have to look around, not to bump into some. Аз трябва да гледам наоколо And I have also to take care about her. и също трябва да се грижа за нея, да я пазя. Okay. Basically, this is like the basic directions for. Това са базовите инструкции за